Събудил се са сутринта нашия тигър Киро от Враца, отишел в двора и какво да види, разгонила му се свинките. Са какво да прави нашия, на другия ден направо я натоварил на каручката до съседното село и я закарал на Нерес. И са докато я оставил така Нерезе да си свърши работата, отишел при ветеринара и вика, бе, докторе, бе, кажи как да познаем са утре свинките дали е фанала. Па доктора му казал много просто, ставаш сутринта и я гледаш, ако яде, значи е фанала, ако пие вода, значи не е фанала. Кире са се прибрал, сутринта такъв става доволен, гледа, та пие вода. Аре закарал я пак на Нереза, на другия ден пак става сутринта, пак пие вода. Трети ден я кара, пак пие вода. И вече са станало четвърти ден, даже такъв обнадежден събужда се този ден да е станало вече заварката. И вика такъв на жена си, жено, я виж бе, свинкията яде ли или пие бе. Па жената такава погледнала и казала, бе, какво да ти кажем, гледай са, ни яде, ни пие. Качила се ръкаруцата и чака. Ха-ха-ха!